Здравейте хора и днес ще играем Майнкрафт. Аз съм Велката БГ от BG Gamers и до мен е Шмапки БГ, хора, какво става? И сега ще играем малко Майнкрафт Survival. Сам ще го играя, ако искате напишете долу в коментарите, ако искате с някой друг да игра. И ето ми го скина. Нека да После почнем. може да играем и заедно. Да. Нека да направим нов свят сега. Така. Така, Survival, да. Нека да го кръстим Велката БГ World. Така, Велката БГ. Неп. Велката БГ World. Така. И пак извинявам за страничните звуци. Отново съм навънка. Извинете, че качваме само навънка, но просто забавно ми е там. Така, почваме. По-яко ще те събираме тук. Да. Така, почваме. Почваш ли? Дано да е хубав World-а. Се моля да не е Mushroom Island. Нещо. Извинете пак. Така. Ако някой влезе в света, ще съм много доволен. Ето. Ще заради ли? За... Не! Остров! Не! Не! Най-гадното. Не! Ай, там има нещо, отивам. Ако няма просто... Дърво! О, супер! Чакай, това остров ли? Еми да, хора. Полуостров, извинете. Така, сега ще убием... Чакайте, първо ще вземем дърво. Много бъгва. Нищо. Отиваме към дървото. Ей. Цак, цак, цак. И нека да вземем дървото. Цак. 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 О, стига, казах това цак. Да вземем това дърво и да си направим някои неща. Не е остров, не е полуостров! Свобода, ес! Отново извинете. Така. Крафтинг, пръчки. Стик. Меча няма да си правя. И на брадичка. Ей, това ще направим. Упс. Така. Сега ще вземем още малко дърво. Много, не знам колко ще взема. Цак. Цак. Ох, този път по-бързо, супер. Упс. Ой. Така. Още малко ще вземем. И ще почнем да копаем. След това си направим къща, ферма и така се развием. Може някой епизод, този път ще го кажа. Защото може... Ще може. Пак излете. Така, махни се. Тук има ли мина? Не. Изчакайте сега. Пещера. Супер. Така. Крафтинг. Не, трябва ми малко камък. Ако има и кол, ще е супер. Така.
Събирам съчки. Или пък не. Ще вземем този фурнас и ще го оставим бе. Така. Оставяме фурнас тук. И взимаме дърво. И дърво. Нека така да бъде. И нека да видим колко време. 5 минутки, супер. Хора, Велката БГ не се е научил да говори български. Дърво. Дърво, бе! Така. Дърво ми вика. Ей, кой те е учил на български език? О! Много съм тъп! Правя грешни неща. Добре, торч. Ове. Си взем това. Крафтинга. Ще си взем и фърнаса. Аре, вземи го, бе. Окей. И нека да влезем навътре. Само тук да няма нещо. Кол, супер! А то свършва. Мини изненадка, супер. Не мога така. Трябва ми още стоун. Айде, взимай. Стоун купая. Аз съм, да. Стоун купая. И правя си неща. Майнкрафт песен, измислям сега. Защо я пея? Откъде да знам. Добре. Вземаме си така. Това са ни инструментите. Опа. Замотах се. Вземам си. Добре, нека да излезе, но и пука, че ще става нощ. Стоун купая. Тази песен ми се задръсти в главата. Първо ще я подобрим малко и тогава я пей. Бързо си направя легло, обаче ако намеря овце изобщо. Аре, умри, ма. Аре, добре, защо ми бъга толкова? Добре, защо ми бъга толкова? Добре, няма да ходя към полуостровите пак. Крава! Ела тука! I spy. Колко песни си измислиш в този клип? Много. Поздравления! Welcome BG Rapper of the Year. Congratulations! Rapper. Congratulations! Същото е. Не, също е. Също е. I spy, I'm a little lie. Няма да намеря нищо. Добре. Защо? Айде, скачай. Скачай като зайче. Пещери... изкарах се къла. Нека да влезем в тази дълбока пещера. Паднах ли? Умрях ли? Не. Хора, тук май ще намерим и диаманти. Мисля. Добре. Взимай. iOS. Торчове прави той. Песни измисля той. Вели е той. Много съм тъп! Трябва бързо да намеря кол, хора. Забравих оня кол да го взема. Колче, никъде не виждам. Сега ако намеря кол с последния торч, аз съм. Не. Даже си забравих и крафтинга. Така. Фърнаса.
тук си направим тогава. Не бе, не брадвата бе. И тук е така. И тук е така. И тук е така. Извинявайте. Но просто... Така, извинете отново. Така. Взимаме кол. Правя кол. Чаркол. Правя кол. Чаркол. Правя кол. Чаркол. Правя кол. Чаркол, бро. О. Така. Добре. Така. Отново извинете. Но просто има много хора тук. Малко така. Всички правя. Аз съм не знам какво да измисля. Надолу продължаваме. Не чеш. Така. Окей. Така. Извинявайте, но просто едни тук се карат за тениса и много ме дразнат. Не се карат. Един нарича грипът нова тенис ракета. Еми ретард. Не, голям ретард. Същото бе. О, гатия. Не! Какво е това? Зомби гадно! Що ме бутна, бе? Умри, бе. Не, айде, няма се занимавам с него. Лава! Голд! Супер хора! Още първи епизод намерихме голд. Обаче айрон не сме намерили. Не, бе! Той ще ме бутне в лавата! Спайдермен. Виж колко време записваш вече. 12 минутки. Добре. Хора, намерихме... О, не, хора, нямаме още айрона, намерихме... Голд! Не, хора, аз нямам нищо вече. Умирам! Умирам, не! Това зомби! Не! Умря ли? Умря. Хора, мисля да спирам до тук епизод, защото наистина ще умра. Другия път ще вземем голда, като намерим айрон, защото нещо някъде айрон. Така. Имам един тор, че тук ще го става. Е тук. Защо има вода? Добре, тук хора ще спра епизода. Надявам се да ви хареса. И от мен. Чао!